Започваме тренировката с кратко разгряване, за да подготвим мускулите, ставите и нервната система за тренировката и така минимизираме риска от травми. Започваме отгоре надолу. Застанали сме с стъпала на ширината на рамената. Брадичка към рамо. Навеждаме надолу и поглеждаме назад и нагоре. Брадичка към рамо. Назад. Напред. Назад. Още 2 пъти. И последно. Брадичка към дясно рамо. Правим полукръг, поглеждаме нагоре. Брадичка към ляво рамо. Дясно рамо. Полукръг, поглеждаме нагоре. Ляво рамо. И да направим още 3 пъти, всеки в собствено темпо. И последно дясно. Последно ляво. Пълни кръгчета от врата в едната посока. Бавно работим. Последно в тази посока. И сменяме. Последно. Продължаваме с раменца, кръгчета навън. 1, 2, 3, 4. Ще направим 10 повторения от всяко движение. 6, 7, 8, 9, 10. Кръгчета навътре. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Раменца към уши. Пускаме надолу, издишаме. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9 и последно 10. Кръгчета с едната ръка навън със свит лакът. 3, 4, 5 навътре. 1, 2, 3, 4, 5. Смяна с другата ръка. Кръгчета навън. 1, 2, 3, 4. Пукът, штракът, всичко навътре. 1, поне при мен е така. 3, 4, 5. Сега с изпъната ръка кръгчета. 1, 2, 3, 4, 5. Навътре. 1, 2, 3, 4, 5. По-бавно правете упражненията, ако трябва. Слушайте тялото си и не правите неща, които мислите, че не са за вас. Навътре.
4 и последно 5. Ръце в страни, длани към пода, малки кръгчета навън. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Кръгчета навътре. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Лакти загряваме. Въртим само от лакти навън. 3, 4, 5. И навътре. 1, 2, 3, 4, 5. Загряваме китки. Кръгчета с китки. Въртим в едната посока. В другата посока. Сега пръсти, свиваме юмруци. Свиваме юмруци. Още 2 пъти. И сега свиваме пръсти само от фалангите. Това е много хубаво за намаляне на оттоците в дланите. Драконови пръсти. И разтърсваме горе. Разтърсваме. И продължаваме надолу. Ръце горе, свиваме лакти до тялото. Горе вдишваме, долу издишваме. 10 пъти. 3, 4, 5, 6. Долу свиваме юмруци, за да напомпаме лимфата. 8, 9, 10. Разтърсваме пак горе, разтърсваме долу и продължаваме да загряваме тазобедрената става. Отваряме краката по-широко и правим кръгчета в едната посока. Движенията са от таза. Още 3, 2 и последно сменяме посоката. 2, 5, 6, 7, 8, още 2 и последно. Хубаво трябва да загреем тук тазобедрената става. Който го болят колената, не прави следващите 2 движения. С разтворени стъпала навеждаме се лекичко с прав гръб и правим кръгчета от колената навън. Който го болят колената, марширува на място и пропуска тези движения. Още 2 навън. И сега смяна, кръгчета навътре. 2, 3. Обема на движение е такъв, че да няма болка. Нито в тазобедрената става, нито в колената, нито в глезените. Сега събираме стъпала и пак от колената правим кръгчета в едната посока. С прав гръб. Тежестта ни е върху колената. Смяна на посоката. И последно. И останаха глезените. Правим кръгчета от глезените. Навън. Може на земята. Пръсти. Другата посока. Хубаво да загреем. Да спре да щрака, да пука. Смяна другия глезен.
едната страна, другата страна. Сега поемаме въздух, повдигаме се на пръсти, хубаво издължаваме тялото и разтърсваме ръцете. Горе, издишваме и разтърсваме ръце. Още един път повдигаме се на пръсти. Хайде последно. Супер! Продължаваме с няколко минутки кардиоразгряване. Да загреем още малко мускулите и да подготвим нервната система за упражненията. Маршируваме на място. „30 секунди. Ще направим няколко различни движения. Стъпки в страни. Широки стъпки в страни. Включваме и ръце. Още малко. Маршируваме пак на място. Раз, два, раз, два. Петичка към дупе. Ритаме дупето. Включваме и ръце. Стягаме трицепса назад. Още малко. Последни две. И пак маршируваме на място. Следващото движение. Свиваме коляно и пляскаме с противоположна ръка. Дишаме. И пак маршируваме на място. Хубаво, с високи колена. Петичка към дупе. Ритаме. Широк разкрач. Включваме и ръце. Стягаме трицепса назад. Последни две. И пак маршируваме на място. Дишаме. Ритник напред. Включваме противоположна ръка. Последни две. И пак маршируваме на място. Високи колена. И последно стъпки в страни. Включваме ръце. Последно и маршируваме на място. Вдигаме ръце горе
И долу с разтърсване. Дигаме горе. Разтърсваме хубаво. Още един път последно. Горе поемаме си дълбоко въздух. И разтърсваме. Още малко да помаршируваме. По-бавно темпо. И готови сме за следващата част от тренировката. Намираме се свободно местенце на стената, да е празно и така, че да можем да си разперим хубаво ръцете, да има място. И започваме с упражнения за мобилност на раменната става. Заставаме до стената и приклякаме лекичко. Значи петичките са на около 30-40 см. Залепяме дупето, кръста, плешките и главата. Много важно тук при тези упражнения, които правим на стената, да нямаме прекален луфт в чупка в кръста да се получава. Тоест това нещо, когато правим упражненията, не трябва да го има. И през цялото време се стараем корема да е стегнат. Когато корема е стегнат, тогава гръбначният стълб естествено застава в неутрална позиция, в такава, каквато трябва да бъде. Така че отдалечаваме се лекичко от стената, приклякаме, залепяме гърба и вдигаме ръце напред пред гърди, длани са една към друга, палците сочат нагоре. Вдигаме дясна ръка, стараем се да залепим палеца до стената и връщаме в първоначална позиция, смяна с другата ръка. Това е упражнението. Правим бавно и контролирано. Горе, долу. Хайде да направим 8 пъти. Започваме. През цялото време държим корема стегнат, пъпа е прибран навътре, така че да пазим долната част на гърба. 2. 3. Ако усещате, че предната част на бедрата започва много да се натварва, може да се изправите малко. А който иска да предизвика себе си и да работи за долна част, то нека се наведе още малко. Краката да са под прав ъгъл. И по този начин работим и за долна част. Предната част на бедрата страшно много се натварва. И корема стегнат през цялото време. Последно повторение с дясна горе и последно повторение с лява горе. Връщаме в първоначална позиция, изправяме се, разтърсваме ръце, разтърсваме крака, почиваме леко, кратко. И следващото упражнение, пак сме залепени за стената, по същия начин, същата начална позиция, но този път външната част на дланите е залепена за стената, или поне стремим се да я залепим към стената. Свиваме лакти и връщаме ръце горе. Това е упражнението, правим го бавно и контролирано.
Много е важно да не компенсираме с долната част на гърба. Тоест, може въобще да не можем да долепим ръцете до стената. Малко по малко, и това ще се случи с упражненията. Важното е да държим гърба в неутрална позиция. Това беше третото, да кажем, повторение. Правим общо 8 пъти. Може да имате разлика в едно е вероятно, може да имате разлика в мобилността на двете рамена. Едната ръка може да я долепете, другата да не е. Можем да включим и дишане. Долу издишаме, горе вдишаме. И последните повторения. Аз ще слезна малко надолу, за да тренираме крака. Кръстът е залепен за стената, много важно. И последно повторение. Супер! Изправяме се, разтърсваме ръце, разтърсваме крака, почиваме за секунда. И следващото упражнение ще работим за стабилизирането на лопатките отзад, много важно. Залепяме пак за стената по същия начин, вдигаме ръце пред гърди, като пръстите сочат нагоре. Ето така е дланта, под прав ъгъл. Бутаме напред, седно имаме някаква въображаема стена, но не извиваме прекалено гръбнака, след което събираме отзад лопатките. Това е движението. Движението е от плешките. Хайде. 8 повторения. Бутаме напред. Събираме плешките отзад. Бутаме. Това е второто. Повторение. 3. Тук работим, това се нарича сератус, избутване. Работим за мускула, който стабилизира лопатките. Много важно упражнение и много важен мускул за правилната стойка. Който иска да предизвика себе си, надолу, да тренираме и краката. 5, още 3. Работим бавно, контролирано. Предпоследно повторение. И последно. Супер! Трябва много хубаво да сте започнали да си усещате гърба. Разтърсваме ръце, горе, крака също. И продължаваме да работим за дупе. Глутеусите, много важни за правилната стойка. Този път ще бъдем обърнати с лице към стената. Заставаме на около 30-40 см. Подпираме се съвсем леко, така слагаме пръсти на стената. Не отпускаме цялата тежест. Колкото да пазим баланс, се подпираме. И започваме с десния крак. В контрашпиц вдигаме назад, стягаме дупето и бавно сваляме. Това е движението. Право назад, крака е в контрашпиц. Много е важно също да
в горна позиция да не се получава чупка в кръста. Т.е. да няма ето това нещо. Това е много грешно, защото можем да нараним долната част на гръбначния стълб и прешлените. Тоест, вдигаме крака само до там, докъдето можем да държим гърба в неутрална позиция. И корема стои стегнат през цялото време. Пъпа е прибран. Значи движението може да бъде съвсем минимално, докъдето можем да държим гърба в неутрална позиция. И правим 8 повторения с десния крак, след това 8 повторения с левия крак. Хайде, започваме. 1. Бавно, без да разчитаме на инерцията. Мускулите на крака трябва да работят през цялото време. 4. 5. Това е също много хубаво упражнение за баланс. Всички упражнения, при които стоим на един крак, с тях тренираме стабилност и баланс. И последно повторение. Смяна с другия крак. Горе. Може да усетите също, че ви се натварва опорния крак. Напълно нормално. И той работи. 4. 5. Горе хубаво стягаме дупето. 6. Корема е прибран. 7. И последно 8. Продължаваме с долна част. Сумоклек. Широка стъпка, като стъпалата са на диагонал 45 градуса. Сумоклек, това представлява движението. Корема стегнат, гърба е прав, не се навеждаме. Движението е от колената и от тазобедрената става. Това е движението. И ще включим и ръце, като сключваме пръсти, ето по този начин. Ето по този начин. И с горната част, докато клякаме, леко придърпваме. Придърпваме. Хайде. Това е съставно упражнение, сложно упражнение, където тренираме много мускулни групи. Пръстите са на 45 градуса. Заключваме ръцете, клякаме и дърпаме. Горе. Клякаме, дърпаме с ръце. Горе. Хайде. 1. 2. Горе стягаме бедрата. 3. 4. Сменяме ключа. 5. 6. 7. 8. Супер! Разтърсваме ръце, разтърсваме крака. И сега пак ще правим готел. Същото упражнение повдигаме нагоре, но този път ще го направим не право-назад, а по диагонал. Значи петичката, крака се вдига назад и в страни на 45 градуса по диагонал. Хайде, започваме. 8 повторения. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. И последно 8. Веднага смяна с другия крак по диагонал. 1.
Гърба е прав. Корема е прибран. Да няма чупка в кръста. 6, 7 и последно 8. Разтърсваме ръце, разтърсваме крака и сега ще направим още един кръг от цялата тренировка. Ако много сте се изморили, превъртете видеото напред към разтягането, накрая последните няколко минутки. Ако не, останете и ще направим всички упражнения още един път. Първото, заставаме на стената. Дясна горе, лява долу. Смяна. Две. Бавно. 3. Ръцете са прави. Корема е стегнат. Вече би трябвало да усещате как обема на движение е, може би, по-голям, отколкото в първия кръг. Последните две повторения ще сляза малко надолу. И последно. Супер. Разтърсваме. Няма да правим голяма почивка. Пак залепяме на стена. Външната част на дланите залепени към стената. Долу. Долу издишаме. Ако са ви уморени краката, просто си заставате с изпънати крака. Важното корема да е прибран и да няма чупка в кръста назад. Още 3 повторения. И последно. Супер. Разтърсваме. И последното беше от тази серия. Серато с избутване. Бутаме въображаемата стена напред. Ето така са ръцете. Главата е също залепена за стената. Бутаме напред. Събираме лопатките назад. Съчетаваме с дишането. Дишваме напред. Издишваме, когато събираме патките. Четири.
6, 7 и последно 8. Обръщаме се с лице към стената. Десен прав, назад, контрашпиц, право назад, дигаме. 1, 2, корема стегнат, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Смяна с другия крак. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 и 8. Сумоклик с заключени ръце, широк разкрач, пръстите са на диагонал, сочат навън, клякаме, дърпаме. Клякаме, дърпаме, клякаме, горе стягаме бедрата. Четири. Това трябва да го усещате в гърба и в предната част на бедрата. Обръщаме ключа. Още 4. 2. 3. 4. Друс. И последно. Крак на диагонал, горе-долу, с контрашпиц. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 и последно 8. Смяна с другия крак, контрашпиц. 2, 3, 4, 5, 6, 7 и последно 8. Супер! Сега ще разтегнем малко и сме готови за днес. Както сме на стената, залепяме длънта, ето по този начин. Трябва да стои ръката под прав ъгъл. Пренасяме тежестта на тялото напред, така че хубаво да усетим рамото как се отваря и гърдите как се разтягат. Поглеждаме в обратната посока. Държим така още няколко секунди. И смяна. Поглеждаме в другата посока. Така, да разтегнем сега китки първо. Държим за около 5-6 секунди. Нагоре. После длънта надолу, по
този начин. Лекичко разтягаме. При разтягането не трябва да има никаква болка, само там, докъдето ни е приятно. След това прегръщаме рамо, ръката е изправена, лаката прегръщаме, т.е. трябва да усетим разтягане в рамото и в гърба. Така. Сега хващаме лакът и дърпаме колкото се може назад, така разтягаме трицепса. Не сме го тренирали много, но да го разтегнем. Това също подобрява мобилността. Достатъчно. Смяна с другата ръка. Надолу пръсти. Нагоре пръсти. Длан. Придърпваме ръката към нас. Ето по този начин. Може и така да хванем. Може да стоим. Важното е да разтегнем ето тази част тук. Стоим така още няколко секунди. С трицепса. Хващаме лакът и го издърпваме докъдето може. Да няма болка. В никакъв случай не трябва да има болка. Чудесно. И завъртаме ramена назад. Ръце горе. Още един път поемаме си въздух. Разтърсваме ръце. Още един път. И да разтегнем малко долната част. Сега с лице към стената. Единия крак е назад и разтягаме хубаво прасеца. Опитваме се да стъпим назад с цяло стъпало, с задния крак и предният е свит в коляното. Стоим така, колкото можем. Смяна. Ето така ще се обърна малко на диагонал. Движението е ето това. Трябва да усетим разтягане в прасеца. Стоим още малко и да разтегнем задно бедро. Единият крак назад, другият е в контрашпиц прав пред нас. С задния крак приклякаме и се навеждаме с прав гръб, докъдето можем, така че да усетим приятно разтягане в задното бедро. Навеждаме се докъдето можем с прав гръб. Смяна. Другия крак напред, прав в контрашпиц и с задния приклякаме лекичко. Усещаме приятно разтягане в задното бедро. Страхотно. Разтърсваме пак ръце, разтърсваме крака. И последно, вдишаме ръце горе, издишаме, разтърсваме хубаво. Още 2 пъти го правим. Поглеждаме към тавана, изтягаме, изпъваме хубаво тялото.
И последно да се протегнем. Супер! Това беше тренировката. Надявам се да ви хареса и така да се чувствате малко по-добре енергизирани и поразкършени, особено горе. Чао!